Екатерина се спря, повдигна зурлата си и погледна към нас. Ушите й се отметнаха назад и разкриха дребните й очички. Много разочаровано изпръхтя. Да, да, трябва да се движа повече, знам, знам. Макс тръгна към дърветата. Ние го последвахме. Той се спря сред боровете. Бръкна в джоба си и извади шепа семена. Виж, каза той и махна към дърветата. Какво? Ако не умееш да гледаш, няма и да видиш, рече ми. Огледах се. Нищо. Е, поне нищо интересно. Папрати, стволове на дървета. И отново папрати, храсти. Зад гърбовете ни е Катерина Велика, кокошките, шарещи наоколо. За малко да свие рамене, но се въздържах. Макс държеше в шепата на едната си ръка семената, а с другата посочи. Човек трябва да гледа по-далеч от носа си, каза той. Погледнах нагоре. Невероятно! На всичките клони на дърветата бяха накацали птици. Големи, тъмни, черни, шарени. Най-различни птици. Увиснали като плодове по клоните. Имаше толкова много птици, колкото бях виждал само в клетките в зоологическата градина. Те стояха и спокойно ни наблюдаваха. Макс замахна и хвърли семената между папратите. Сега птиците с шумно писукане, чурликане, грачене. Накратко, с всички звуци, които издават птиците, се спуснаха да ядат. Не се боят от нас, очудих се аз. На! Каза той и сипа в дланта ми зърна. И аз също започнах да ги хвърлям между папратите. Но това не беше всичко. Дребни птички накацаха по раменете ми и започнаха да кълват копчетата, да кълват по гънките на ризата и по яката ми, в надежда да се доберат до някое зърно. Птиците избягваха само кокошките. Или кокошките избягваха тях. Е, направихме и това, рече Макс, нахранихме птичата република. Когато го погледнах очудено, той веднага разясни. Това място между трите големи бора, които много добре се виждат от твоята синя стая, двамата с Екатерина кръстихме птича република. Не го посещаваме всеки ден. Би било твърде много. А и това, което им даваме, е само нещо допълнително, почерпка. Птиците трябва да си търсят сами храната. Не искам да ги разглезвам, само им показвам моята почит. Радвам се, че имаме република толкова близо до къщата ни. Съседите трябва да се разбират добре. Така. Сега е време за нашата закуска. И ние продължихме пътешествието си сред дърветата. Птиците ни придружаваха с звънко чурликане. От време на време някоя кацаше на рамото ми и лекичко ме почукваше с клюнче по врата, сякаш искаше да ми каже, имаш ли още? Имаш ли още? Но постепенно всичко се успокои отново. Слънчевите лъчи проникваха през гъстите листа и ме гаделичкаха по лицето. Надушвах приятната миризма на борова смола. За закуска имаме гъби и диви ягоди, обясни Макс. Каква чудна комбинация! Отбелязах. О, ще видиш каква е! Каза Макс и разтвори папратите, под които се криеха кафяви шапчици. Издърпа си ризата от панталона и натрупа в нея гъбки. Шест са. Две за мен, две за теб и две за Екатерина Велика. Другите ги оставяме. Става ли? Кимнах. Никога не вземай повече, отколкото ти трябва. Когато имаш прекалено много, за някой друг ще остане прекалено малко, разсъждаваше Макс. Не знаех какво да правя с неговите мъдрости. Ще ги запомням, реших. Ако не друго, звучат хубаво. Няма да навредят. Малко по-нататък, сред гъстелака, растяха червени плодчета. Аз също измъкнах ризата от панталона си и натрупах в нея дребни диви ягоди. Това ще е супер закуска. Гъбките набързо ще ги запържа в тигана, накрая ще добавя пресните ягоди и малко масълце. Страхотно ще бъде, измляска Макс. Странно звучи, казах. Наистина ли е добро? Споменът за кулинарните шедьоври на татко ме караше да съм недоверчив. Не знам, добродушно поклати глава Макс. Днес за пръв път ще пробвам тази рецепта. Чия е тя? Имам предвид рецептата? Моя, отговори той бързо. Чисто нова. Току-що я измислих. Помислих си, че възрастните мъже имат наистина много общо помежду си. Обичат да измислят рецепти и да пият бира. Дори татко обича да си измисля, че може да готви отлично. Макс явно е подобен тип. Ще се види и дали обича бира. Излязохме от гората и тръгнахме обратно към къщата. Вървяхме в права редица, Макс, аз, Екатерина Велика, Дора, Елисавета, Барбара, Мирка и Аника, обратно към къщата. Макс каза. Ще си хапнем хубава закуска, после ни очаква малко четене.
След четенето ще ти покажа работилницата ми. И вечерта отново ще отидем на разходка. А след разходката пак малко четене. Съгласен ли си? Кимнах. Макс се спря. Цялата чета спря. Той се обърна към мен и ме погледна. Наистина, наистина ли си съгласен? Наистина, наистина съм съгласен, отвърнах. И наистина, наистина бях съгласен. Беше ми страшно интересно. Продължихме по пътя си. Ако някой ни гледа отдалеч, помислих си, ще му бъде много забавно. Двама души, единият великан, единият все още половин човек, след тях прасе и веднага след него, пет пилета, и всичките бавно се носят към къщата. Това не може да се види всеки ден. Дори и на кино. Задушените в тиган гъби с диви ягоди и масло всъщност не бяха лоша закуска. Но не бяха и добра. Много необичаен вкус има всичко на куп, помислих си. Да, прав си, кимна Макс. Много странен вкус. Сега се убедих, че Макс умее да чете мислите ми. Понякога дори преди да съм ги доизмислил. Никой от нас не дояде всичко. Знаеш ли какво, каза Макс, докато изсипваше остатъка от нашата закуска в подноса под масата, да видим дали Екатерина Велика ще иска още една порция. И тя искаше. Даже беше много доволна. Жвакаше и грухтеше, всъщност пъхтеше от удоволствие, докато поглъщаше гъбите с ягоди. Изглежда, че закуската допада повече на нейния вкус, отбеляза Макс, въпреки че е приготвена за нас. Това е много необичайно, не си ли съгласен? Кимнах. Но нашата закуска се нуждае от малко допълнение, така че сега ще го приготвя. Макс извади от оранжевия хладилник и нареди на масата сирене, масло, сладко. Изпържи в тигана яйца, страхотни яйца на очи, след което си изядохме добавката към закуската. После отидохме в червената стая с книгите. Екатерина Велика ни последва. Е, поне пилетата бяха останали отвън. Всеки от нас седна на коженото си кресло. Екатерина обаче се изтегна на плетения килим пред нас. Отново се шляпна на земята с звук, сякаш някой е изръкопляскал. Време за четене. Тържествено обяви Макс и взе една много дебела книга от върха на купчината до креслото му. Измъкна от джоба на карираната си риза очила, сложи ги на гърбавия си кокалест нос, отвори книгата, намери мястото, докъдето беше стигнал, и продължи да чете нататък. Седяхме така известно време. Гледах препълнените рафтове с книги. И не знаех какво да правя. Главата ми беше пълна с впечатления. И цветове, разбира се. Никога не бях влизал в къща, в която има толкова много различни цветове. Всяко място в различен цвят. Тина нямаше да ми повярва. Макс, повиках го тихо, когато най-накрая набрах кураж. Той не отговори. Макс. Само да си дочета абзаца. Рече той. Почаках го. Той сложи разделителя върху страницата и затвори книгата. Наистина нямам, каза. Какво? Наистина нямам интернет. Нито компютър. Нали това искаше да ме питаш? Кимнах. Но имам книги. Страшно много книги. Какво те интересува? Едва не свихра мене. Е, добре, ще те попитам нещо. Ако имаше интернет, какво щеше да потърсиш сега? Отново за малко да свие рамене, после казах. Нещо във връзка с птиците. Бих написал в Google птици в нашите гори, бих разгледал снимките и бих открил как се казва птичето, което кацна на рамото ми. Сипка, отговори Макс. Можеш да ме питаш, аз съм по-бърз от интернет. И той започна, сипката е от семейство синигери. Има къс и много остър клюн. Всички сипки са способни да белят семената, правят го с клюна и езика си. Те са много шарени птици и във всеки сезон имат различни цветове. Могат да са сини, кафяви, черни или бели. Това достатъчно ли е? Но не става въпрос само за това, въздъхнах, не е само заради информацията. Още един възрастен човек, който не разбира за какво служи интернет. Става въпрос, че търсиш. И докато търсиш, намираш куп други неща, които са интересни. Без да каже нито дума, Макс стана, отиде до рафтовете и започна да вади книги. Събра около 10. После ги сложи върху коленете ми. Тежестта едва не ме смачка. Книги за птици. С снимки. Започвай. Ще откриеш още много неща. Завъртях очи. Чуй ме, каза ми той, не ти казвам, че интернет е нещо глупаво, нещо безполезно. Съвсем не. Не съм толкова глупав. Само че аз нямам интернет. Все още не съм се решил. Може би ще се реша. Само че не смятам,
че ще е толкова скоро. Поне не и докато не прочета всичките книги, които ме чакат. Може пък да ти помогна с нещо. Защото си ми на гости и нямам интернет, така че нямаш друг избор, освен да се поровиш из моите книги. Отдъхнах си. Щях да съм разочарован, ако Макс беше един от онези фанатични противници на интернет. Но той не беше. Това беше добре. Въпреки че беше стар като черно-бял телевизор, не всичко беше изгубено за него. Още имаше шанс. Радвам се, казах. Много се радвам, че мислиш така. Когато се решиш, можеш да се консултираш с мен, мога да ти дам някои наистина добри съвети. Как го каза? Намръщи се той. Консул. Консултираш. Потърсих думата в Google и знам какво значи. И аз знам, усмихна се той. Просто се очудих, че я чувам от 12 годишен. Бях доволен, че Макс ме смята за зрял и образован за възрастта си. Но има и много други неща, продължих аз, които предлага интернет. Да речем филми. Можеш да гледаш филми. Можеш да си изтеглиш всеки филм и после да го гледаш 100 пъти, ако искаш. Не знам защо бих гледал някой филм 100 пъти. Освен това за гледането на филми си има кина, упорстваше Макс. Вече не. Вече си гледаме филмите от интернет. Когато искаме и колкото искаме. Има и други неща. Като Skype. Можеш да говориш с приятели безплатно през интернет. С приятелите си разговаряш наживо, рече той. Ако са ти истински приятели, тогава се виждате, ходите заедно на кино, на почерпка или на излети. Много по-икономично е, ако е по скайп, казах, и отново бях много горд, когато забелязах, че Макс на остри уши като чу, че използвам думата икономичен. И за друго ми се струва много лошо, че в къщата няма интернет, казах направо, защото смятах, че това е тема, по която разбирам повече от белокосия великан. Ако в къщата имаше компютър с интернет, тогава всяка вечер щях да разказвам на приятелката си Тина за всичко интересно, което ми се е случило. А така е възможно да забравя нещо. Ако забравиш, това ще означава, че не ти е било интересно, каза Макс. Не, възразих. И интересните неща могат да се забравят. Освен това от значение е, че по Skype можете и да се гледате. Това е, как да ти обясня. Огледах се около себе си в търсене на нещо, което да ми помогне за обяснението. Skype е като телефон с картина. И Тина може да види моето лице и моя ентусиазъм, ако веднага й разкажа за Екатерина Велика или Птичата република. Екатерина Велика изгрухтя и вдигна глава. Няма ли да се спреш? Искам да си почина. И отново положи глава на килима. Ще запомниш и ще й разкажеш, когато се видите, каза великанът. Няма да я видя. Ваканция е. Тогава на есен в училище. В училище тя говори само с нейните приятелки. Ти не си ли нейн приятел? Изненада се той. Да, но само по скайп. В училище не си говорим. Макс чак изхълца, толкова беше изненаден. Стана и направи няколко крачки из стаята, потънал в размисъл. Спря се пред мен, погледна надолу и каза. Мисля, че Тина не ти е приятел. После отиде при масата до прозореца и издърпа чекмеджето. Разбира се, че, възразих. Най-добрият ми приятел. Не ми отговори. Извади от чекмеджето една книга и ми я донесе. Кой му е приятел и кой не, всеки си решава сам. Аз просто мисля, че за истинското приятелство не е достатъчно да говориш с някого по интернет, а в реалния живот да се правите, че не се познавате. Дръж. Той остави в скута ми кожена книга. Отвориха. Бели листи. Това не беше книга. Беше някаква тетрадка с кожена подвързия. Това е дневник. Можеш да записваш тук нещата, които ти се струват важни. Да записвам. Да, с писалка, каза той и ми връчи писалка. Зелена писалка. Такива бях виждал само по филмите, когато се подписват важни документи. В филма за Джеймс Бонд английската кралица подписа с такава писалка назначаването на Джеймс Бонд за лорд. А във филма за Хари Потър директорът Албус Дъмбълдор имаше такава писалка, но разбира се, магическа. Подарявам ти тази писалка. Надявам се, че ще пишеш с нея. Писалката беше много лека. Пасна си с дланта ми, сякаш бе направена за нея. Отвъртях капачката. Имаше златен връх. Отворих кожения дневник. Писалката леко се плъзна по листа, когато написах името си, Гашпер. Пазия. Много е стара. От дядо. Какво? Какъв дядо? Неговият дядо? Подари ми писалката на своя дядо.
О, колко досадно! Сега трябва да я пазя дори още повече. Имам и мастило. После ще ти покажа как да я пълниш. А сега да четем. Каза твърдо великанът Макс, върна се в коженото си кресло и се задълбочи в книгата си. Аз отворих новия си дневник, изкушен да напиша нещо с писалката. Но не знаех какво. Бях свикнал да пиша на компютъра и съобщения по телефона, но с писалка се пишеше по друг начин. С тази писалка, която е останала от някакъв дядо, не можеш да напишеш ЗДР, днес всички енар. Да мирна се КП. Или онези абревиатури, които разбират всички, освен възрастните, ТВС, което означава татко в стаята, или МЗГ, мама зад гърба ми, УС, успокой се, ВБО, всичко ще бъде окей, и така нататък. За да пишеш с такава сериозна писалка, трябва да си почти писател. Реших, че още не съм готов за писателстване. Другия път. Затворих дневника. Прибрах внимателно писалката в джоба си и отворих книгата за птиците на случайно избрана страница. На нея пишеше за сипките. Да не забравя. Вчера започнах да си водя дневник. Картинките в книгата бяха интересни. Чудни птици. Трябваше да свиквам да обръщам страниците. Кликането е по-бързо. Но при книгите се чувстваш, сякаш правиш нещо. Вършиш физическа работа. И усещането е окей. Когато прочетеш някоя страница, я обръщаш. Ако искаш, можеш да се върнеш. А когато кликаш, всичко изчезва. Веднъж бяхме с баба, когато двамата с дядо още имаха апартамент, преди татко да го продаде, и хвърляхме дърва в огъня. Спомням си чувството, много приятно. Уморяваш се, но ти е хубаво. Нещо подобно изпитвах, като чета книга, или дори само като обръщам страниците. При белокосия великан е интересно, винаги става нещо интересно, макар че е само чужд човек. Приятелски настроен чужд човек. Той ми каза да записвам нещата, които не искам да забравя. Ето. Екатерина Велика нападна татко. Екатерина Велика е прасе. Името на великана е Макс. Той е максимален великан. Стар е като черно-бял телевизор. Може да е и по-стар. Олдтаймър. Къщата е виолетова, а всяка стая е в различен цвят. Птичата република. Книги. Макс е обсебен от книгите. Може би това е някаква болест. Когато се прибера вкъщи, ще проверя в Google. Какво още? Аха! Гъбите и ягодите. Не е толкова бля, колкото звучи. Но на Екатерина Велика закуската й хареса много повече. Какво още? Да не забравя. Да питам Тина защо разговаря с мен само по скайп, но в училище се държи все едно ме няма. И дали мисли, че това е приятелство? Да й поставя въпроса, или си говориш с мен и в училище, или не си говорим, дори понета. Не, това ще го обмисля. Има вероятност след това да си остана дори и без скайп приятелка. Трябва да помисля. Няма защо да бързам. Какво още? Много ми липсват мама и татко. Това може да го зачеркна. После. Ще видя дали утре ще съм толкова бля, колкото днес. Ако съм, по-добре да не чета повече това много ми липсват мама и татко. Но ако не съм много бля, ще го оставя. По-добре да знам, че много ми липсват. ПРС продължението следва. За обяд Макс приготви нещо, каквото никога не бях ял. Елдена каша. Чувал съм за нея, виждал съм как я ядат, но досега не бях я опитвал. Ако в къщата имаше компютър, незабавно щях да намеря информация за елдената каша. Само си помислих за компютър и Макс стовари върху коленете ми купчината книги. Докато се запознаваш с елдата, аз ще приготвя още нещо. Ти наистина не можеш без книги, казах аз и два тома ми паднаха от купчината. Книгите са страхотна компания, дори докато готвиш обяд, каза той и извади от оранжевия хладилник голямо оранжево нещо с зелено стебло. Хелоуин. Възкликнах, зарадван, че знам името на това, което той извади от хладилника. Тиква. Най-обикновена тиква, каза той. Вярно е, че американците я използват по време на празника си Хелоуин. Филмът «Земята на зомбитата» започва с една такава издълбана тиква и хорърите «Лудия Фреди», «Тексаското клане». Всичко започва на Хелоуин. Макс ме прекъсна. Днес за обяд ще имаме тиква, която участва в хорърите. А именно, изпечена с елда. Такава сладка роля не е имала. И той зашета из кухнята с един огромен нож, разряза тиквата на две, обелия, наряза я на парчета,
приготви тиган, счупи яйца, сипа брашно, като през цялото време продължаваше да мърмори, на моменти почти припяваше, без особено да му се удава, накратко, беше безкрайно забавен и в добро настроение. Макс, казах му по едно време, както си бях с книгите върху коленете и го гледах как танцува пред печката. Кой те е учил да готвиш? Докато редеше парчетата тиква в тигана, където те започваха да цвърчат, той каза. Някои неща не могат да се научат. Защото ние вече ги знаем. Всеки може да готви. Въображение, момчето ми. Той се обърна към мен с парче тиква, от което капеше жълтък, и се потърка по челото, под белите му коси остана следа от жълтък. Въображението е най-добрата готварска книга. После отново се обърна към печката. Съскаше и шъшкаше той. Колко приятно шепти тиквата. Когато говори така, означава, че е доволна и че ще бъде изпечена както трябва. Е, каза той през рамо. Прочети ми за тиквите. Въздъхнах. Не обичах да чета. Особено пък от прашни книги. Добре, казах и отворих голяма книга за тиквите. Това всъщност беше заглавието на книгата. Кой би си помислил, че хората пишат книги за тикви? Но щом има книги за тикви, сигурно има и книги за всяко нещо на света. За абсолютно всяко, съгласи се Макси да подреди тиквата в тигана, което беше съпроводено с ентусиазирано свирукане. Трябва да провериш. Но няма време. Животът е твърде кратък, за да може да се провери дали за всяко нещо е написана книга. Много по-мъдро е сами да напишем книга. Ти написал ли си някоя книга? Попитах го. Той сложи капак върху тигана и се обърна към мен. Беше наистина голям великан. Белокос изгърбав нос, стоеше пред печката и главата му почти докосваше оранжевия таван. Кимна ми. Написал съм някои книги. А хорари? Попитах, повече на шега, защото някак ми се стори, че филмите, и особено хорарите, не му харесват особено. Той поклати глава. Тогава книги за храна. Той кимна. Бих могъл, но не съм. Е, каза той, като видя, че играта ми е забавна. Познай. Може би за птици? Той поклати глава. За животни? Поклати глава. За съборени порти? Поклати глава. Тогава нямам представа. За цветове, каза той и се обърна пак към печката. Всичко в живота ми е свързано с цветове. Написах книгите, човекът и цветът, цветовете във всекидневния живот, да живееш в цветовете. Това са толкова скучни книги. И все пак някои хора ги четат. Ще ми ги покажеш ли? Попитах го. Това не те интересува особено. Наистина, признах си честно аз. Но въпреки това бих искал да видя книга, написана от човека, който стои пред мене. Никога не съм виждал писател на живо. Не съм писател. Бях учител. В училище за изкуства, каза той и изсипа изпечената оранжева тиква в оранжева чиния. Потекоха ми слюнки. Знам много за цветовете, продължи той, например, оранжевият цвят увеличава апетита. Вълната светлина, предизвикана от оранжевия цвят, когато попадне в мозъка, възбужда място, което е отговорно за апетита и храненето, и тогава ние страстно искаме да си напълним стомасите. Аз открих, и то първи в света, че храната, която е оранжева, като нашата тиква, увеличава безумно апетита. Така както червеният цвят ни възбужда и увеличава концентрацията ни, а синият ни успокоява и успива. Толкова просто ли е? Попитах аз. Той кимна. После изсипа в оранжева купа елдената каша и сложи на масата две оранжеви чинии. Само вилиците и ножовете не бяха оранжеви. Ако и те бяха, щеше да е прекалено. Когато седна от другата страна на масата, той каза. Там се запознах и с майка ти. Оставих книгата за тиквите и седнах на масата. Миришеше много хубаво. От сивкавата елдена каша се вдигаше приятно пара. Къде? Попитах го. В училището, отговори той. Бях неин учител. Добър апетит. Докато ядохме, и това беше наистина много вкусна оранжево-сива храна, не разговаряхме. Аз си мислех за това, което току-що ми беше казал Макс, а той мълчеше, защото чувстваше, че вероятно е казал твърде много. Аз имах същото чувство. И двамата бяхме смутени. Освен това не си говорехме, защото яденето беше наистина страхотно. Хранехме се в оранжева тишина. Чуваше се само мляскане и доволно грухтене, но те не идваха от нас. Екатерина Велика също много се наслаждаваше под масата.
Нищо чудно, тъй като бях прочел в първия абзац на голяма книга за тиквите, че тиквите, които са повече от 1000 вида, са любимата храна на прасетата. Може ли да измия чиниите? Попитах Макс след обяда. Кълна се, че нямах намерение да питам това. Никога не съм бил фей на миенето на съдове. Мама правеше на мен и татко разписание кой кога да мие съдовете. Лепеше разписанието на хладилника. Листът много бързо, сякаш от само себе си, се отлепваше и отлиташе в кошчето за буклук. След обяд татко обикновено бързаше да се върне на работа, или да свърши нещо много важно, а ако не беше на работа или нямаше нищо важно за вършене, го обземаше вечната му умора, почти болест, така че мама молеше мен да измия съдовете. Мама е майстор в молбите, които всъщност са нареждания. Ще измиеш ли съдовете? Благодаря. Как може човек да се възпротиви или да посочи разписанието, което вече не е на хладилника, след като ме е помолила и освен това ми е благодарила? Как мога да се оплача, след като съм получил дружелюбна благодарност за работата, която още не съм свършил? Нямам друга възможност, освен да започна да мия и да скърцам с зъби, толкова ядосан на татко, задето вечно е болен, че винаги изпускам по някоя чиния. Тогава мама бързо се смилява над мен и казва, че с почистването на парчетата и превързването на порязаните ми пръсти ще има повече работа, отколкото ако сама измия съдовете. А сега попитах. Мога ли да измия съдовете? Наистина нямах намерение да го казвам. Само се изплъзна. Но имаше някаква логика в този въпрос. Макс здравата се беше потрудил да сготви толкова хубав обяд. Освен това му бях на гости и беше редно и аз да свърша нещо. Дори когато съм бил на гости при баба и дядо, не ми е идвало на ум след обяда да измия чиниите. Може би съм се променил. Към по-лошо? Мисля, че знаех каква е работата. Когато ям вкъщи, винаги си мисля за това как ще потърся нещо в Google или някого в Фейса. А сега, когато Макс нямаше нет, е логично да не знам какво да правя с времето си и за това ми идват на ум такива ненормални въпроси, като мога ли да измия съдовете. Разбира се, възкликна Макс. И беше твърде късно да се отмятам. Измих съдовете за нула време. И нищо не счупих. Какъв огромен напредък. Мама ще бъде доволна, когато се върна. Вероятно оранжевият цвят влияе добре и на миенето на съдове. Чак ми беше приятно. В оранжевата кухня на Макс беше забавно да се мият оранжеви чинии. Измих дори съдинката на Екатерина. Макар че нямаше голяма нужда. Тя я беше облизала до пълна чистота. След обяд имаше почивка. Почивка, така го каза Макс. В живота е необходимо често да има почивки. А какво се прави в почивката? В почивката можеш да размишляваш. Как си прекарал първата половина на деня или как ще прекараш втората. Размишленията винаги са добре дошли. Разбира се, можеш просто да седиш на стъпалата и да гледаш тревата. Тоест да мързелуваш. Почивката не е мързелуване. Когато почиваш, отдъхваш и събираш сили за по-нататък. По време на почивката можеш да запишеш нещо в дневника си, каза той. По време на почивката аз се разхождам с Екатерина Велика около къщата. Това е добре за храносмилането й. Докторът го препоръча. На мен също. И той отиде на разходка. Екатерина също. Нямах друг изход, освен да седна на стълбите и да се отдам на почивка. Да не забравя. Писалката е наистина нещо специално. Как само пише. Докосваш листа и всяко плъзгане се превръща в буква и после в дума. Седнах на стълбите пред Виолетовата къща, сложих дневника в скута си, отворих го на празна страница, отвъртях капачката на писалката и започнах да пиша тези думи. Но колко ми беше трудно. Бях толкова погълнат от писането, че не забелязах как ме наблюдават Макс и Екатерина Велика. Тихичко се бяха облегнали на сливата и ме гледаха. Това беше същата слива, на която разбеснялата се Екатерина беше принудила татко да се покатери. Сега те си почиваха там. Макс от едната и страна, Екатерина от другата. Тя също се беше облегнала. Виждали ли сте прасе, което да се обляга на дънера на стара слива? Аз не бях. Но Екатерина сякаш знаеше това. Когато видя, че я гледам, тя ми се усмихна. Това вече не ме очудваше. А именно, че Екатерина се усмихва като човек. Макс дори казва, че тя е човек. Но той много неща казва. Сега знам, че трябва да съм в дисонанс. Не съм сигурен дали думата дисонанс е подходяща за това, което искам да кажа.
Ако в тази къща имаше интернет, щях да се поровя из Google и да проверя дали думата е подходяща или нещо бъркам. Но така или иначе се разбира какво искам да кажа, че трябва да се държа на известна дистанция от Макс, което означава, че трябва да съм много внимателен, да не му вярвам за всичко. Което е много трудно, защото той се отнася много сериозно към всичко, което казва. Човек не може да се усмихва за всичко, да има познания за всичко, или да се шегува за всичко. Но ми беше много интересно, когато ми каза за писалката. След като двамата с Екатерина се гледахме известно време, той попита. А знаеш ли, че държиш в ръката си птица? Повярвайте ми, че много бързо погледнах в ръката си. Какъв е пък този номер сега, помислих си. Каква птица? Писалката произлиза от птици, отвърна той сериозно. Веднага го хванах в дисонанс. Присвих очи, както правим, когато не вярваме на някого. Присвитите очи казваха, без майтап, от птици. Той кимна. Да. Хората са искали да се носят върху листа хартия и да записват мисли с лекотата, с която птиците се носят по небето. Ало? Той това сериозно ли? Затова в началото са използвали за писане пера от птици. Предполагам, че знаеш това. Кимнах. Виждал съм, да. По филмите. Карибски пирати. Те пишеха с пера. Също и в Пътешествието на Галивер, Властелинът на пръстените. Исках да му изброя няколко филма, с които да му разкрия богатото си филмово образование, но той продължи. Но птичето перо не е било най-доброто. Твърде често се налагало да топят в мастило. Така че не може ли да пишат дълги мисли? Налагало се да прекъсват историите. Така, както птиците от време на време трябва да кацат на земята, ако летят от една планина до друга. Така се чувствали хората, които пишели истории с пера. Затова измислили писалката. С писалката може по-дълго да се дращи по хартията и е по-лесно да се довърши историята. Като птици, носещи се с лекота и неспирно из облаците. Как пък го измисли? Историите се изгубили в небето и птиците ги грабвали в полета си. Както писалката сграбчва идеята върху хартията. Така че писалките произлизат от птиците. Писането е летене. После той се усмихна. И Екатерина Велика се усмихна. Аха, шедичка. Обляга се на старата слива и се усмихва. Двамата с Екатерина си правят майтап с мен. Но историята с писалката и птичите пера ми се стори интересна. Така че я записах в дневника. Да не я забравя. Когато почивката свърши, затворих новия си дневник и Макс ме отведе в работилницата си. Както казах, тя беше в барака зад Виолетовата къща и беше единствената област, която не е боядисана. Беше просто дървена. И си помислих, че такава ще си остане. Колко много грешах. Веднага щом влязохме в продълговатото и тъмно пространство, видях кофите с бои. Насред работилницата бяха наредени около 10 пластмасови кофи с различни на цвят бои. Край тях имаше дъски, подобни на онези, от които беше построена бараката. Някои бяха боядисани в ярко зелено, други в тъмно зелено, трети в нещо средно между зелено и почти сиво. Изпробвам, поясни Макс. Ама да не мислиш. Завъртях очи и не се наложи да довършвам до края. Той кимна. Създавам цветове в моята цветолатория. Гордо каза Макс, вдигна ръце и ги размаха из стаята, сякаш ми показваше нещо огромно, като Млечния път, например. Това е моята цветолатория, продължи той, и изглеждаше, че има нужда да направи по-обширни обяснения. И наистина имаше. Цветолатория или по-пълно, лаборатория за цветове. От тези думи се образува цветолатория. Едно и също е. Защото в това помещение се създават цветове. Нали не е сложно? Попита той накрая. Кимнах. И ще боядисам своята цветолатория, продължи той успокоително. Отвън и отвътре. Сега изследвам кой цвят най-много ще й подхожда. Зеленият ми изглежда най-добрият. Отвътре светло-зелено, почти жълто, защото добавих тъмно-розово, отвън тъмно-зелено, защото добавих малко студено-синьо, като бор в свирепа зима. Ако го гледаш с присвити очи, по краищата ще е синкаво. Трябва да са доста присвити, помислих си. Макс определено е клиничен случай. Както би казала Тина. Но симпатичен клиничен. Може би дори психиатричен. Такъв един забавен клиничен психиатричен. Той поклати глава. Не съм побъркан, ако това си мислиш. Цветовете са моята професия. Посветил съм на цветовете целия си живот.
ефектът върху настроението ни, желанията ни. Вкъщи всичките ни стени са в бяло, прекъснах глас. Бялото е най-хубавият цвят. Бялото не е цвят, отговори той. Какво е тогава? Газирана напитка? Макс не обърна внимание на малката ми забележка. Той въздъхна. Бялото не е цвят, и това е защото в него са скрити всички цветове. Точно както и черното не е цвят. Бялото и черното не са цветове. Бялото е светлина, направено е от всички цветове, черното е мрак, липса на светлина и съответно на цветове. Цветовете са настроение, характер, атмосфера. Влияят на нашите действия. Цветовете са активни. Не ти ли е казвала това Майда? Майда. Макс нарече мама Майда. Всъщност. Защо не, помислих си. Това е името на мама. Имам предвид майка ти, поправи се той. Вероятно видя как се опулих, като жаба, току-що сгазена от автобус. Аз, казах ти. Запъна се той, че беше моя ученичка. Най-добрата. Затова много се чудя, че вкъщи всичко ви е в бяло. Спомням си, че тя беше впечатлена от цветовете. Светло-жълто, минзухарено-жълто, цветът на духовността. Очите на Макс бяха премрежени, сякаш гледа в далечината и има добри спомени. Той беше нейният цвят. Най-много обичаше жълтото. Не, казах твърдо. Всичките ни стени са бели и мама никога не е обичала жълтото. Тогава кой цвят е любимият? Какъв цвят са ероклите, блузите, какъв цвят шал носи? Попита Макс и очите му блестяха. Нещо започваше да ме гложди бавно отвътре. Не знам защо, но ме дразнеше, че той е толкова развълнуван. Нещо не беше наред. Бавно започвах да се ядосвам, че съм тук, а не с семейството си. И той е с мен. Сякаш се познаваме цял живот. Не знаех дали това е хубаво или лошо. Въпреки този факт бях обхванат от неочаквано упорство, продължавах да си мисля, какви цветове носи мама. Казах. Сиво. Понякога кафяво. Главно сиво. Да, сиво. Шалове изобщо не носи. Сивото е цветът на тъгата, рече Макс. Но също на елегантността и красотата. Мама не е тъжна. Възпротивих се аз. Макар да знаех, че нейното зяпане праз прозореца вероятно означава тъга. Възпротивих се, защото не ми харесваше мисълта чужди хора да си навират носа в делата на нашето семейство. Макс се обърна, сякаш не ме слушаше, и пристъпи към вътрешността на бараката, където имаше безброй стелажи с море от кутии, бутилки и шишенца. Накратко, като в училищната лаборатория по химия. Цветовете са моята професия, продължи той, докато вървеше между масите, отрупани с буркани с капаци, в които имаше прахове с различен цвят. Право в ъгъла, зад плътнена завеса, имаше сушени растения, различни цветя, кори и трави, на печката имаше съдове за варене. Правенето на билкови отвари, чайове и сиропи ми е хоби. Работилницата ми е едновременно хоби и професия. Иначе казано, професионално изследване на екологичните цветове, каза той гордо. Тези, които не нанасят вреда на околната среда и са получени от смесването на природни материали без химия. Когато строят нова къща или блок, ми изпращат плановете и аз предлагам как да си боядисат стените, стълбището на апартамента, баровете. Кимнах. Разбирам. Декоратор. Сега той изглеждаше като прегазена жаба. Опули очи, после широко се ухили. Отметна глава, сякаш искаше да насочи смеха си към тавана. Да, да, всъщност съм точно това. Декоратор, какво друго? Най-обикновен декоратор? Мама искала да стане художничка, похвалих се аз. Някак ми се струваше, че това е повече от декоратор. И също така още бях ядосан, задето беше нарекал майка ми Майда. В същото време исках да започна разговор за времето, когато е бил учител на мама. Чудех се как са се запознали. Какъв учител е бил той? И откъде се познава с татко? Защото беше очевидно, че след като татко слезе от сливата, двамата разговаряха като стари приятели. Майда беше много талантлива. Най-добрата ми ученичка, каза той. И защо не стана художничка? Макс не отговори. И защо вече не си учител? Той отново се направи сякаш не е чул въпроса ми. Това беше още по-дразнещо за мен. Показа ми различни късове дърво, тухли и разни табла от различни материали, които стояха навсякъде по масите. Експериментирам с нови цветове. Поръчаха ми ги за нова детска градина. Размислям дали би отивало нежно-виолетово. Виолетовото е цветът на въображението.
Сега разбирах защо дървената къща на Макс е виолетова. Това ми се стори супер. Защото тази къща наистина е пълна с въображение. Но сега не ми се говореше за това. Възрастните понякога си мислят, че могат да минат на друга тема, независимо дали ние го искаме. Не се предадох. Защо майка ми не стана художник и защо ти вече не си учител? Повторих двата въпроса. Не знам защо този въпрос ми се стори толкова важен, по-важен дори от виолетовия цвят на къщата, макар че също беше допълнителен въпрос. Но наистина ми се струваше важно да знам защо мама не е станала художничка. Може би заради това е тъгата й? Може би заради това гледа през прозореца? Ако някой знае това, кой друг ще е, ако не учителя ти? Обземе любопитство. Той като всеки ден да минаваш през коридор, където се вижда винаги заключена врата, и ти е безумно интересно какво ли има зад нея. В нашето училище в края на коридора има такава врата. За всички други врати знаехме какво точно има зад тях. Други класни стаи, учителска стая, стая за пушене на учителите, туалетна за момичета, туалетна за момчета, само тази врата си оставаше затворена. И, повярвайте ми, това може да накара човек доста да се поизмъчи. Перо веднъж се хвалеше, че е надникнал в стаята и там са натрупани лъвове и крокодили. Поле пък каза, че сигурно е стая на директора, защото от много отдавна изглежда, че директорът не си ходи в къщи, а спи в училище. Момичетата пък твърдят, че в тази стая някога се е случило нещо ужасно и затова е затворена завинаги. Накратко, има неща, в които искаш да проникнеш и да откриеш какво се крие там. Двамата с Марко винаги я пробвахме и, естествено, тя все се оказваше заключена. Веднъж обаче, беше краят на часовете, казах на Марко, да се върнем. Имам чувството, че сега вратата е отворена. Върнахме се на бегом. Бяхме много развълнувани. Марко го беше страх да натисне дръжката, така че аз затворих очи, нямам представа защо го направих, вероятно мислех, че ще последва експлозия или навън ще изскочи някое праисторическо животно. Натиснах бравата и вратата се отвори. Зад нея имаше малка стая за парцали и метли. Деца, какво правите? Извика чистачката, която стоеше по комбинезон сред метлите и тъкмо си обличаше престилката. Ние незабавно избягахме. Обикновено в такива загадъчни стаи няма нищо вълнуващо. Но въпреки това, важното е, че ни изглежда, че зад заключените врати винаги има големи тайни, макар и накрая да се оказва, че там има само метли и чистачка по комбинезон. Една друга такава заключена врата ми се струваше всичко, свързано с Макс, мама и татко. Откъде се познават? Колко близки приятели са? Защо татко ме доведе при него? Това беше много отдавна, каза Макс. И не мога да го чуя. Защото е минало много време? Попитах. Минаха 13 години, откакто вече не съм учител, добави Макс, после се завъртя на пет и излезе от своята цветолатория. Което означаваше, че повече няма да отговаря на въпросите ми. Много греши, ако мисли, че вратата ще си остане затворена. Да не забравя. В дневника си записах следното. Бяла стая. Свиване на рамене. Макдоналдс. Вечеря. Колело. Сън. Макс ми разкри последната останала загадка на виолетовата къща. Под стълбите, водещи към тавана, където беше синята стая с напълно новото колело, имаше врата на малка стая. Макс я нарече мислена одая. Сериозно? Какво ли не измисля този човек? Първо, одая. Отначало ми се стори селска дума, после, когато Макс ми я обясни, започна да ми се вижда все по-интересно. Второ, мислена. Следователно, стая, в която се мисли, каза той. Като че ли не можем да мислим в другите стаи? Най-забележително обаче е, че мислената одая е неговата стая. В нея, какво друго, навсякъде книги, книги, книги и легло. За нищо друго няма място. Но едно нещо е най-изумително. Като се има предвид, че човекът е цветоман, с други думи, маняк на тема цветове, е много интересно това, че стаята му е бяла. Чисто бяла. Когато го попитах как може да обясни това, той свира мене и каза, понякога ми е нужно нещо бяло, за да мога после да виждам по-ясно цветовете. Очаквах някакъв подобен отговор, но не бях очаквал, че ще свира мене. Явно свиването на рамене не е толкова глупаво нещо. Можете ли да си представите сивокоз великан да свива рамене? Не изглежда на място. Но няма и нищо смешно. Така или иначе на мен не ми харесва. После дойде време за вечеря. Той ме попита дали искам да ям. Сега аз свих рамене. Вече не можех да се сдържам.
Той каза да си избера нещо. Екатерина Велика веднага се обади с грухтене. Това животно разбира абсолютно всичко и вероятно незабавно реши, че ще избера тиква за вечеря. Аз отново свих рамене. После Макс каза, че ако не мога да реша каква храна искам, най-добре бързо и спонтанно да помисля за някаква. Каквато и да е. Добре. Казах, Мак. Макс не знаеше какво е Мак. Штуро. Обясних му бавно и много ясно, почти му нарисувах, че Мак е съкръщение на Макдоналдс, че в Макдоналдс са най-добрите хамбургери на света. Всеки знае това. Той беше впечатлен. Трябва да си запиша, за да мога да разкажа есента на Тина и Марко какво прави белокосият великан, когато е впечатлен. Разперва ръцете си, които са толкова дълги, и се завърта около себе си. Изглежда като въртележка. А после изръкопляска. Екатерина Велика, която явно беше свикнала с неговите изпълнения, изгрухтя одобрително. Когато му разказах за Макдоналдс, той обяви, тогава трябва да вечеряме Мак. Във Виолетовата къща вече съм свикнал на странни неща. Тук съм от един ден и ми се случиха повече интересни работи, отколкото за цяла година. Така че този път не се изненадах. Поне в началото. После, когато получих на масата хамбургера Ла Великана Макс, едва не паднах. Хамбургерът беше страшно, страшно добър. Макс е направо цар. Да не забравя, ще напиша рецептата. Белим тиквички и ги нарязваме наситно. Нарязваме и туршия. Същото правим с морковите и гъбите. Изпичаме на скарата стар хляб. Това го направих аз. А също така помогнах с морковите. Не си порязах пръстите. Добавяме шепа стафиди. Когато го попитах защо стафиди, той отново свира мене и каза, че му е останала шепа стафиди от последния път, когато е правил стафиден пай и му е жал да ги изхвърля. Бях много изненаден. Стафиди в хамбургер? Штуро. Смачкваме всичко в кафява маса. Тази маса, ако имаш въображението на Макс, наистина прилича малко на месо. Но наистина малко. Тъй като не бях доволен от цвета на хамбургера, той добави малко тиквено олио. Стана наистина повече кафеникаво червено и вече можеше да мине на вид за месо. Ако беше малко по-кафеникаво, щеше да е подобно на. Предпочитах да не мисля на какво би било подобно, защото щях да изгубя апетит. Подправки, каквито искаш. Каквито искаш, така ми каза. И наряза всякакви зелени от саксиите на перваза на прозореца. Магданоз, босилек, слънчогледови листа и още куп други, на които не им знам имената. После се слага зехтин и се пече. Накрая хлябът, който Макс всяка сутрин си пече сам. Хлябът е много тънък и малко твърдичък, защото му е свършила маята. Не знаех, че за хляба е необходима мая. Вкъщи никога не печем хляб. Затова никога не ми е било интересно как се прави хляб. След като мога да си го купя в магазина. Макс беше много изненаден, че не знам. Едва не му изскочиха очите, толкова беше шашнат. Все едно маята е най-важното нещо на света. И какво е това? Растение, животно? Интересно би било да се поровя изнета, ако в тази къща имаше, и да открия. Е, нищо де. А после, сервиране. Две много тънки парчета хляб, и помежду им хамбургерът Ла Великана Макс. И два големи домата, прясно измити и изрязани в формата на звезда, в средата е поставен букет от лилави цветя, което трябваше да подскаже, че са само за украса. Каза ми го твърде късно, вече си бях гризнал от едното цвете. Мисля, че нарочно не ме предупреди. Само ме гледаше, и когато започнах да дъвча цветето, каза, това беше само за украса. Ти току-що отхапа от украсата и започна да се киска. Като че ли всичко мога да знам. В тази къща, в която в хамбургерите има дори стафиди, всичко е възможно. Малката му шедичка не ме ядоса. Естествено, останалите цветя не ги ядох, сложих ги върху ръба на чинията. Повярвайте ми, всичко изглеждаше много добре. Масата с оранжева покривка и в оранжевите чинии, хамбургерът е Ла Великана Макс. Храната трябва да е красива, каза той. Половината от това, което ни задоволява, е красотата, другата половина е, че си пълним стомасите. Кимнах с пълна уста. Беше наистина мега яко. Изядох три макса. И още бих, но свършиха. После отидох да спя в синята стая, в която над леглото висеше чисто ново синьо колело. Да не забравя, трябва да питам Макс на кого е. Колелото в стаята. Ще го питам утре. Стани. Събуди се. Стани. Повтаряше някакъв глас. Стани. Събуди се. Стани. Мамо.
казах аз, преди да отворя очи. Над мен се беше надвесил Макс. По тревата има руса, прошепна той, сякаш русата е нещо страшно специално, рядко срещано. Но е вярно, че съм братско дете и не съм виждал много руса наживо. Всъщност никога не съм виждал. И Макс знаеше това. Бих предпочел да заспя отново и да пропусна русата в тревата, но така и така вече се бях събудил. Да отидем в гората. Ще видиш още нещо, продължи той, свали колелото от стената и го понесе със себе си. Чакам те. Станах и разтърках очи. Какъв срам, помислих си, че сега Макс смята, че съм мамино детенце. Как можах да спомена мама? Не ми липсва толкова много. Може би малко, като интернет, но не чак толкова, че да я викам на сън. Синята стая сияеше в синьо под ранната утринна светлина. Можете ли да си представите, синьо, което е потопено в бледо-жълтата светлина на утринното слънце? Аз, ако не го бях видял, също не бих могъл да си го представя. Чух най-напред вик, който беше последван от такъв шум, сякаш количка за пазаруване в мола се е врязала в пирамида от консерви. Това беше последвано от кви-кви-кви. И после хъхрене и грухтене. След това още няколко консерви, падащи по стълбите. И тишина. Изхвърчах от синята стая към червения коридор. Макс лежеше по гръб пред стълбите и държеше над главата си колелото. Няма нищо. Не се притеснявай. На колелото му няма нищо. Опазих го. С тялото си. Няма нищо. Няма нищо. Няма нищо. Повтаряше той, и за да докаже, че на колелото му няма нищо, го вдигна малко над главата си. А ти? Ти наред ли си? Бях наистина доста обезпокоен. Той започна бавно да се надига. Екатерина Велика се вре навсякъде подир мен. Искаше да влезе и в твоята стая и се мотаеше по стълбите. Внимавах за колелото и не я видях. Спънах се в нея и... останалото го виждаш. Дългият нос на Екатерина предпазливо надникна из-за дъгъла, така се оплаших, изгрухтя тя. Облечи се. Закуската чака. И гората. Ако не побързаме, ще стане твърде късно. Колко е часът? Възкликнах аз. Струваше ми се, че е много рано. А, няма значение, махна с ръка той. Много рано е, каза, сякаш съобщава напълно ненужна информация, и изчезна с колелото в приземния етаж на къщата. Закуската беше много обилна. И много вкусна, и много специална. Печени гъби с червени боровинки и бъркани яйца, подправени с куп непознати подправки. Плюс 5 вида мармеладена паста. Макс не каза мармелад, каза мармеладена паста, сякаш неговите мармелади са нещо специално, нещо между мармелад, сладко и някакъв плодов гулаш. Сред тях имаше дори чаша борова мармеладена паста. Тя беше тъмно-зелена и наистина имаше вкус на бор. В нея имаше борови иглички, които както обикновено плюехме на ръба на чинията. И белият хляб беше тънък като палачинка. В кошница на масата имаше всякакви видове ябълки. Дребни и жълти, червеникави, малко по-големи и петнисти. С всякакви размери и форма. Съвсем различни от онези, които могат да се купят в магазините в града. Макс каза, че всяка сутрин семейство мечки идва да закусва с неговите ябълки. Показа ми ябълка, нахапана по много странен начин. Виж, това са следи от мечешки зъби, каза той. И наистина, върху ябълката имаше следа от много голяма захапка. Докато я гледах смаяно, защото наистина никога не бях виждал мечешка захапка, ми я издърпа от ръката и я захапа. Така стана ясно, че това не е било мечешко семейство. Мисля, че Макс има много развинтено въображение. Вече свикнах, че играе разни игри и си измисля. За да се шегува с мен. След закуска ми набута в ръцете колелото. Голямото планинско колело. Само за мен. Чисто ново. Имаше мирис на нови гуми и на смазка, с която бяха намазани веригите и всички тези прекрасни механизми. Макс също си имаше колело, което беше приготвил. Чие е колелото? Попитах. Екатерина Велика ще остане вкъщи, каза той. И си нави левия крачул. Екатерина изгрухтя с благодарност и незабавно се върна назад към къщата. Явно сутрешната разходка не беше чак толкова голямо удоволствие за нея. Усещам, че един ден ще проговори. Всеки момент. Ще видиш, рече Макс, докато гледаше Екатерината дебела и въртяща се задница, която изчезна в къщата. Понякога отнема повече време да проговориш, добави той.
Тази сутрин изглеждаше сякаш иска да каже, не ще тази каша за закуска, но после размисли. Ама ти сериозно ли? Попитах го. Той ме погледна очудено. Разбира се, че сериозно. И се засмя леко. Съвсем леко. Само с краищата на устата. После седна на колелото си. Аз също възседнах моето. Чувството да седиш на чисто ново планинско колело е фантастично. Точно такова исках, но татко винаги казваше, планинските колела не са за града. Чие е колелото? Попитах отново. Този път улових точния момент. Макс въпреки това искаше да потегли, но аз му преградих пътя с моето колело. Той се спря и аз го погледнах в очите. Не можеше да не ми отговори. Сега е твое. А чие е било преди? И чия е синята стая, в която спя? Макс се почеса по главата. Хе-ме-ма, заекна той, и след това пак и пак. Хе-ме, труден въпрос. На твоя син ли е тази стая? Той кимна. Да, може да се каже. После отправи поглед в далечината, заобиколи ме и пое по пътя към гората. Последвах го. Карах след Макс по тесния горски път. Ниските клони на дърветата ме удряха по рамото. Тревата край пътя беше мокра и панталоните над глезените ми бяха измокрени. Капките утринна роса блестяха, сякаш по тревата имаше сребрист декоративен памук, от онзи, който с мама купуваме за коледна украса. Татко после в очи из вкъщи, че се харчат пари за обикновен кич. Когато открих в нета какво е кич, не бях много горд от нашия избор. Но росата върху тревата беше наистина нещо красиво. Нищо кичозно. Светлини и отблясъци, сякаш капките роса са дребни същества, които се стрелкат в различни посоки. Радвам се, че Макс ме събуди толкова рано. Изкачвахме се и се спускахме с колелата по обрасли с папрати хълмчета. Макс караше бързо и аз го следвах. Утринният въздух свистеше край ушите ми, беше много вълнуващо. Като някое шоу по Discovery за пътешествия с планински колела. Супер! По време на карането из гората гледах Макс в гърба. Въпреки усещането, че седя на ново колело и карам между дърветата, и русата блести наоколо, не можех да не си мисля за това, че моят белокоз великан крие нещо. Има нещо, което не иска да ми каже. Нещо го безпокои, някаква загадка. Момчешката стая, където гостувам, колелото, на което никой преди мен не се е качвал, очите, които продължават да се отклоняват, когато го попитам за всичко това. Предусещах нещо недобро. Синята стая несъмнено беше стая на момче като мен, за което Макс не искаше да говори. Леле, помислих си, това е като в онзи филм, в който момчето загина в автомобилна катастрофа, а родителите му поддържаха стаята, все едно още е живо. Всичко би било окей, ако Макс ми беше казал, синът ми е на почивка и ти ще спиш в стаята му. Или пък ми говореше за него. Родителите винаги говорят за децата си. Малко ме притесняваше и това, че в къщата нямаше следи от майката на момчето. От жената на Макс. Жените оставят следи. В банята, например. Червила, кремове, мазила, чорапогащи, окачени на душ кабината. Всичко това би трябвало да е пръснато навсякъде. Не, в тази къща няма мама. Леле, помислих си отново, може ли да е умряла? Може би те двамата са умрели, майката и синът. В някакъв нещастен случай. Като в онзи филм, малкият магьосник, в който печалният баща в съня си всяка нощ ги връща обратно. И умрелите майка и син накрая се превръщат в зли зомбита и изяждат бащата и половината град. А може просто да са разделени и майката да живее с сина някъде в града. Дори родителите на мои ученици са разделени. Катарина живее само с майка си. Тина има втори баща. Първият и баща живее в Америка. Такива мисли ми минаваха през главата, докато карах след Макс из горските пътеки. Утринното слънце светеше все по-силно през клоните на дърветата. Дългите златни пръсти на слънчевата светлина галеха лицето ми. Усещах приятелската им топлина. Картините на блестяща утринна гора ми бяха познати от филмите, сега с колелото се чувствах като участник в такъв филм. Прекосихме тесен пешеходен мост. Макс спря от другата страна на реката, за да ме изчака и да види дали ще мина без проблеми през моста. Усмихна ми се. Да погледаме сърните, каза той. Ловците им оставят храна. Ще видиш. Изобщо не се боят от мен. Свикнали са. Навръщане ще наберем боровинки. Мога да правя страхотен боровинков пай с ядивен дървесен мъх. Моя рецепта? Направих гримаса. Макс се усмихна. И продължи да кара нататък.
В филма Дългата ваканция група момчета и момичета откриват къща в гората. В нея всичко е добре подредено, но там не живее никой. В филма Тъмното езеро на ужаса скаути откриват скелет. Само такива филми започнаха да ми се въртят в главата, докато навлизахме по-дълбоко в гората. Не ме е страх от Макс, съвсем не. Той познава мама и са приятели с татко. Въпреки това около синята стая витаеха много загадки, и Макс не искаше да ми каже нищо за новото колело. Започнах да си представям, че караме към дълбока гора, изпълнена с големи тайни, че ще попаднем на мистериозна военна база, може би на неидентифициран летящ обект. Дали насред гората не е кацнал космическият кораб от филма Извънземното? Това все още е любимият ми филм, но са го снимали, когато още не съм бил роден. И гората е съвсем като във филма. Само трябва да е нощ с огромна бяла луна. Макс. Повиках го. Минавахме по край група Борове и Макс спря. Да. Харесваш ли филмите? Попитах. От много отдавна не съм ходил на кино, отвърна той. Откакто живея тук. Вече 13 години. Понякога ми се ходи. А не ти ли липсва телевизията? Попитах аз. Не, отвърна незабавно той много решително. Ако ми липсваше, щях да си купя телевизор. После внезапно млъкна. Ш-ш-ш-те, сложи той пръст пред устните си. Какво? Прошепнах аз и сърцето ми се разтуптя. Спомних си за филмите Престъпление сред боровете и тайните на гората. Той ми направи знак да сляза от колелото. Послушах го. Тихо се промъкнахме между боровете. След края на боровите сенки проблясваше поляна. Облегнахме колелата си на едно дърво и тихо продължихме да се промъкваме към поляната. Това много ми харесваше. Чувствах се почти като в някакъв трилър. Стигнахме до ръба на поляната. Макс клекна зад храстите. Аз последвах примера му. С огромните си ръце той разтвори храстите и погледнахме към поляната. Бяха там. Кафеникави животни. Гладки и много красиви, стояха събрани насред поляната. Не ни видяха. Сред тях имаше няколко малки, млади срандаци, които подскачаха наоколо. Известно време наблюдавахме красивата сцена. После един срандък с толкова разклонени рога, сякаш на главата му расте храст, внезапно погледна в наша посока. Макс застина. Настана абсолютна тишина. Дори животните бяха замръзнали. Малките също се укротиха под влиянието на майките си. Всички бяхме неподвижни. Какво ще стане сега? Прошепнах. И преди Макс да успее да вдигне показалец пред устните си и да изшътка, групата от лъскави кафеникави животни хлътна дълбоко в гората. Оплашихме ги, въздъхнах разочаровано. О! Махна с ръка той. Рано или късно щяха да ни забележат. Когато вятърът духа в тяхна посока, могат да ни надушат. Но са красиви, нали? Никога не съм виждал такова нещо, казах. Наистина бях много разочарован. Помислих си, че ако срандъкът с големите рога ни беше погнал и ме беше пробол, щях да заприличам на цетка за спагети. Малко ме хвана страх, но ми беше и много хубаво. Освен в зоологическата градина и по телевизията. По Animal Planet. Но не и насред гората, добавих накрая. Макс пристъпи на ливадата. Последвах го. Тревата все още беше малко мокра. Слънцето вече се издигаше над дърветата и блестеше ярко. Накрая на поляната имаше голям пън. Той седна там. Сърните живеят в семейства. Просто не знаят как да живеят сами, каза той. Погледнах към гората. Не се притеснявай, прочете мислите ми той. Никой няма да открадне колелата ни. В гората е по-сигурно, отколкото в града. Освен ловците, които се интересуват само от животните, никой не идва тук. Кимнах. А сега какво, помислих си, дойдохме на поляната, видяхме семейство сърни, трябва вече да се връщаме. Стана ми некомфортно. Макс седеше на пъна, аз стоях пред него. При хората е различно, продължи той. При хората има много типове семейства. Хората могат да живеят спокойно сами. Майките могат да вземат децата с себе си. Хората могат да са заедно, но могат и да са разделени. Защо ми разказва всичко това? Знам го. Много от родителите на съучениците ми са разделени. Ти наведнъж ми каза, че трябва да съм щастлив, че моите са още заедно. Когато хората вече не се обичат, се разделят, каза той това, което вече ми беше страшно ясно. Опита се да ме погледне право в очите. За да живеят заедно, трябва да има любов. И от двамата, не само единия.
Ако я няма, по-добре да се разделят. И в това няма нищо страшно. Такъв е животът. А при сърните не е ли така? Попитах го много наивно. Той се замисли. Сърните не се ли разделят, при тях няма ли самотни майки? Исках да го накарам да се почувства неудобно. Да му покажа колко глупави ми изглеждат дрънканиците му. Мисля, че забеляза, че се шегувам с него. Това са сериозни неща, рече той. Гледахме се известно време. Ела тук, каза той. Къде? Седни при мен. Ръката му посочи празното място върху пъна. Поколебах се за момент, после седнах. Но не твърде близо до него. Известно време седяхме мълчаливо, после усетих ръката му върху рамото си. Той ме прегърна и ме придърпа по-близо до себе си. Усетих как се допирам до огромното му тяло. Не ми беше приятно. Имаше някаква миризма. На изпрана риза. Но и на още нещо. Дървета, гора, но също и цветове. Не, не беше неприятна миризма, но така, както ме беше прегърнал през рамо, беше дразнещо. После той се обърна към мен. Погледни ме, каза. Погледнах лицето му с голям гърбав нос. Помислих си, че е като странна горска птица. Той сложи другата си ръка на коляното ми. И ужасът започна. Да не забравя. Случи ми се. Нещо най-ужасно. Не съм гледал филм, в който да е толкова страшно, колкото ми беше на мен на тази поляна. Защо татко ме докара от града на това място? Защо не се възпротивих? Защо допуснах да правят с мен каквото си искат? Само защото са възрастни? Защото съм дете? Защо взех колелото? Защо бях толкова впечатлен от цветовете и от готвенето на великана? Не знам как ще го преживея. Предполагам, че ще стана клиничен и психиатричен случай. Или още по-лошо. Чувствам се като супермаркет, в който са се струшили всички рафтове и са рухнали всички консерви с боб, кутии с спагети, прахове за пране. И хората ме гледат и ми се смеят. Как ще кажа на Тина? Как ще кажа на Марко? По-добре да ме няма повече. Да си легна и да не се събудя 100 години. Да се събудя, когато всички те вече са мъртви и да съм сам на света. Защо се случват такива неща? Защо се случват на мен? Защо? Аз съм твоят баща. В първия момент си помислих, че не съм чул добре. После Макс повтори. Аз съм твоят баща. Шегува се. Прави ме на глупак. Всеки момент ще започне да се кикоти. Преди няколко дни майка ти ми писа, че Йоже ще те докара при мен. След 13 години ми писа за пръв път. Йоже не знае, че ми е писала. На него му е казала само да те доведе. Той е моят татко, казах упорито. Белокосият великан кимна. Разбирам, че ти е зле. Преди да се родиш, двамата с Майда осъзнахме, че няма да сме заедно. За любовта не е достатъчно, ако обича само единият. И мама не те е обичала. Изкрещях аз. Бях бесен. Не знам защо, но бях невероятно бесен. Ако сега от някъде се появеше Желе, щях да скоча върху него и да го ухапя като куче. Права е била да не те обича. Белокосият великан понечи да ме придърпа още по-близо до себе си, сякаш да ме прегърне утешително. Отблъснах го. Остави ме. Лъжец. Защо ми казваш всичко това? Защото имаш право да го знаеш. Трябвало е да ти го кажат по-рано. Казах на Майда да ти го каже. Дори на Йоже му казах. Когато двамата с Майда се разделихме, тя беше бременна. После е срещнала него. Влюбили се. Заживяха заедно. Обичаха се. Курва. Извиках. Майка ми е курва. Белокосият великан ме сграбчи за ръката. Не смей да говориш така. Никога повече да не си посмял. Твоя майка е. Имаше любовта си. Единствено това. Влюбиха се. Никога не съм виждал двама души да се обичат толкова. А после се родите и двамата мислеха, че е по-добре да не ти казват. Беше мой син, но любовта си беше тяхна. В края на краищата аз също се съгласих, че ще ти кажат, когато моментът е подходящ. Но кога един момент е подходящ за такова нещо? Великанът пусна ръката ми и ме погледна в очите. Не бяхме прави. Това беше грешка. Нямам никаква представа защо сме си мислели така. Съжалявам. Какво ме интересува? Не искам да слушам за вашите свинщини. Запуших си ушите. Това са си ваши неща. Не искам да имам нищо общо с това. Остави ме на мира. Отивам си вкъщи. Великанът ме хвана за ръката. През всичките тези години те чаках. За теб приготвих стаята, знаех, че ще дойдеш някой ден. И ти дойде.
Когато майка ти ми писа, купих колелото. Отблъснах го с всичка сила. Той едва не падна от пъна. Никога не съм предполагал, че имам толкова сила. Внезапно осъзнах какво означава думата предател. Без интернет, дори без Google вече знаех много добре какво значи предателство. Бяха ме предали. Всички. Татко, мама, Макс. Проклети. Изплаках. Проклети предатели. Мразя ви. И хукнах през поляната. Гашпер, почакай. Чух след себе си. Не се спрях. Тичах към гората. Не мислех нищо. Исках само да се махна. Да се махна. Когато стигнах до колелата, сграбчих моето и го възседнах. Подкарах с всички сили. Едва успявах да избягвам дърветата. Беше ми абсолютно все едно дали ще се сблъскам и ще падна. Светът ми се беше срутил, вече не знаех кой съм и какъв съм, всичко ми беше все едно. Прелитах над скалите, пропадах в падините, изкачвах се по хълмовете и се спусках, и продължавах нататък. Клоните ме шибаха по ръцете, краката, лицето, аз въртях и въртях педалите. Вдигах се на задното колело, после продължавах пак на две, прескачах дънери, в един момент прелетях над поток. И се озовах във въздуха. По-нататък нямаше земя. Полетях като във филма за извънземното, над дърветата, все по-високо и по-високо. Върховете на боровете бяха под мен и аз се отдалечавах от тях, към небето, към луната. И то посред бял ден. Стоварих се в храстите. Колелото отлетя далеч напред. Ожулих си лицето, когато го ударих в земята. Не си спомням много добре какво стана после. Макс ме носеше към Виолетовата къща. Спомням си тревожното грухтене на Екатерина Велика, която се наведе над мен и каза: Горкичкият, какво се е случило с теб? Хиляди пъти съм казвала, че прекаленото движение не е добро за здравето. Никой не ме слуша. Ох, ох, ох. Макс беше прав, Екатерина Велика проговори. Макс избърса пръста от лицето ми. После ме намаза с нещо, което много щипеше. Беше ми все едно. Той ме отнесе в леглото. Заспах. Така ми се струва. Всичко беше като в сън. Почти като на кино. Има някой в стаята. Стои до прозореца. Виждам го, стоил се между синьото перде и още по-синята стена. Разпознавам силуета му. Дребен, прегърбен. И плешив. Убиецът отново е тук. И в краката му се мотае странно животно. Подобно на гущер. Подобно на куче. Как ме е намерил? Как се е добрал до тук? Явно убийците винаги ни намират. Но как е влязъл с булдога си в къщата на Макс? Татко ли търсите? Питам. Татко го няма тук. Татко е в града. И ми е абсолютно все едно дали ще го намерите. Защото той вече не е мой татко. Какво ме интересува татко ти? Дошъл съм за теб, чух груб глас. И кучето му кратко изжавква. Защо пък за мен? Питам с невинен глас, сякаш съм на 5 години. Защото съм добър човек и ми е тъжно да гледам как един 12 годишен страда. Още не съм на 12. След месец и 5 дни. Да не издребняваме, казва дебелакът и пристъпва иззад синята завеса в синята стая. Кръвожадното му куче го следва. Имам чисто ново чене, казва кучето. Няма да ми изпадне, когато те ухапя за глезена, добавя и се озъбва. Зъбите му блестят. Железни. Стоманени. Като на онзи огромен убиец от филма за Джеймс Бонд, само за твоите очи. Ако ме ухапе, минава ми през ума, с тези железни зъби, не ми мърда тетануса, ще се отровя и ще се наложи да ми ампутират крака. Трябва да бягам. И побягвам. Политам към вратата, кучето, след като се изненадва, атакува крака ми. В последния момент му се измъквам и побягвам от синята детска стая към стълбите и надолу към червената дневна. Макс, Макс. Крещя с всичка сила. Трябва да спася Макс. И Екатерина Велика. Мафиотското куче ще и нахапе задницата. Макс, Екатерина Велика, Макс. Няма никого, само книги, книги и пак книги. И тикви. Много тикви навсякъде. По столовете, по масите, върху книгите. В червеното кресло, където обикновено седи и чете Макс, има огромна оранжева тиква. И върху нея, върху зеленото стебло с един лист, са нахлузени очилата на Макс. Олеле! Макс се е превърнал в тиква. На пода край креслото имаше друга тиква. Също много огромна. Розова. Олеле! Екатерина Велика също се е превърнала в тиква. Какво да направя? Дебелият убиец се приближава. Изпод шлифера му се подава оръжие. Пистолет, базука и ловджийска пушка. Всичко едновременно.
а неговото куче го щери оголило железните си зъби. Трябва да спася баща си. Замислям се. Какво казах току-що? Баща си? Да, трябва да спася Макс. Сграбчвам тиквата от креслото и тиквата от пода. Не се безпокойте, ще ви спася. Прекосявам червената стая и се озовавам пред виолетовата къща. И продължавам нататък. Стискам тиквите под мишница и тичам през тревата. Скачам на сливата и после отново долу. Убиецът и вярното му куче пухтят след мен. Гашпер, разбирам, че ти е зле. Преди да се родиш, с Майда решихме, че не можем да сме заедно. За любовта са нужни двама, един не е достатъчен. Крещеше убиецът и тичаше след мен. Препусках през трева, която беше извънредно висока и мокра. Русата на върха на тревичките ме пръскаше. Първо по глезените, после и по коленете. Панталоните ми се измокриха. Тревата се превърна в тресавище. Тичах през тресавището, сега вече само по вода. Всъщност е море. Не знаех, че под сливата на Макс, сега вече трябва да казвам татко, под татковата слива, защото той е мой татко, този, когато го няма вече, заедно с Екатерина, има море. Море. Спасението преди всичко. Вече съм до кръста в морето. Все още стискам белокосия великан в формата на тиква под едната си мишница и Екатерина Велика, също в формата на тиква, под другата. Каква ми е Екатерина Велика? Може би Леля? В класа ще се похваля, ако имам възможност да се похваля, че Леля ми е прасе. Виждам лодка и скачам в нея. В безопасност съм. Аз и двете тикви сме в безопасност. Сега ще греба към неизвестното. Далеч, далеч, далеч. Греба, но не помага. Шкембестият убиец и кучето му ме преследват с моторна лодка. Всичките тези години те чаках. Крещи дебелакът убиец. Приготвих стаята за теб, знаех, че един ден ще дойдеш и ти дойде, лая железно зъбото му куче. Когато майка ти ми писа, купих колело. Тя ми писа, че си мечтаеш за такова, крещяха и лаяха сега двамата едновременно. Всеки момент ще ме настигнат. Всеки момент ще хвърлят своите гранати, противотанкови мини, кучето ще забие железните си зъби с тетеноса в коляното ми, ще ме залее плазмата на кораба Ентерпрайз, с която може да се унищожи галактиката, ще ме оцелят лазерно управлявани ракети. Те вече са тук, тук са. Затова започвам да греба с всички сили. С цялата си мощ. Обаче не се движа на никъде. И това е, защото лодката потъва. Пробита е. Водата нахлува в нея като в цедка за спагети. Съжалявам, татко Макс, няма да мога да те спася. Съжалявам, Екатерина. Извинявам се на тиквите на дъното на лодката. Сега, тъкмо когато ви намерих, ви изгубих. Простете ми. Всичко омазах. Аз съм клиничен случай. Даже психиатричен. Нищо чудно, че Тина не ме харесва и Марко ме предаде. Водата вече ми е до коленете, и още по-нагоре, до кръста, бавно пълзи около кръста ми, топла е, гореща. Скочих нагоре. Ужас! Какво ще каже Макс? Всичко е мокро. Бягам до банята. В банята свалям пижамата си. Какъв срам! Чудя се къде в жълтата баня, където всичко е жълто, да скрия синята си пижама, която под кръста също е станала жълта. Какво ще си помисли за мен татко Макс? Ще го разочаровам. Винаги разочаровам всички. Дори аз самият съм разочарован от себе си. Колко бързо забравих за татко и започнах да мисля за белокосия великан като за татко. Аз също съм предател. В ъгъла на банята има жълта пералня. Отварям я. Празна е. Оглеждам се. Виждам жълти кърпи. Може би ще хвърля вътре няколко кърпи, разбира се, мокрия чершав, и ще изпера всичко. Точно това ще направя. Може Макс да не се върне до тогава. Мога да взема и чаша вода и да я излея в леглото. Ще кажа, че съм бил жаден и съм се измокрил в леглото. Докато съм спал, съм се полял. Така ще замаскирам позора си. Точно това ще направя. Известно време седях на ръба на жълтата вана. И размишлявах за всичко, което ми се случи. Но не знаех какво точно трябва да бъде и дали се нуждая от решение, защото не съм направил нищо лошо. Те са. Възрастните забъркаха всичко това. После се усетих, че няма смисъл, че няма да намеря никакъв умен отговор, никакво реално решение. Увих една кърпа около кръста си, взех една чаша, напълних я с вода, излязох в коридора и бавно се върнах в стаята. Леглото беше застлано. Чершафът беше сменен. На мястото на краката лежеше сгъната чиста синя пижама. Стана ми жал, че не можах да осъществя плана си с чашата.
Сега Макс знаеше, че когато нещата не са наред, се напикавам на сън. Това не ми харесваше. Не знаех как ще го погледна в очите. Много ме беше срам. От друга страна, бях малко поласкан. Защото Макс ме е наглеждал и е сменил чершафите, когато ме е чул. Почувствах се в безопасност. Но не задълго. Не знам какво да мисля за всичко това. Нямам никаква представа. Не знам защо възрастните са толкова сложни, защо са толкова неразбираеми. И защо винаги се опитват да разрушат всичко. Легнах си в леглото. Беше приятно хладно. Миришеше на прани чершафи. Може би трябва да отложа всичко. За по-късно. Да поспя малко. Уморен съм. Цяла нощ спасявах татко Макс и Екатерина Велика. И съм заспал. През сините пердета в стаята вече проникваше светлината на новото утро. На сутринта погледнах без проблем Макс в очите и казах: «Добро утро!» Макс ме прегърна, Екатерина с грухтене се отърка в крака ми. Предполагам, че ми беше благодарна, че през нощта я спасявах с такава решителност. «Тиквите плават ли в морето?» Попитах по време на закуска. Макс леко се изненада от неочаквания ми въпрос и каза: «Виждам, че трябва да спра да приготвям ястия от тикви. Днес за обяд ще имаме птичи гулаш». «Гулаш от птици?» Намръщих се аз. «Не», отвърна той. «Гулаш, който е толкова вкусен, че и птиците го ядат. Моя рецепта. Сега си я измислих». После довършихме закуската си. Ядохме руло от бели тикви с мед, тиквени семки, чесън и спанак. Много необичайно. Почистих масата. Екатерина Велика доволно грухтеше, защото получи голяма част от нашата закуска. «Плават», каза Макс. Кимнах. Така си и знаех. След закуска имахме кратка почивка. Седнахме на стълбите на Виолетовата къща. А Екатерина Велика седна пред нас на задницата си, което е много необичайно за прасе. Гледахме се. Тя нас, ние нея. «Струва ми се, че днес ще проговори», рече Макс. «Страхотно би било», кимнах аз. И се гледахме. И чакахме. Екатерина често сбръчкваше зурла, сякаш се готви да каже нещо, и ние всеки път се навеждахме напред в очакване на първите й думи. «Много ми е интересно коя ли ще е първата й дума», каза тихо Макс. «На мен също», прошепнах в отговор, без да изпускам с поглед носа на Екатерина. «Първата дума е важна», прошепна той дълбокомислено. После и двамата млъкнахме, изпълнени с очакване. Птиците от Птичата република се обаждаха. Вятърът пъхтеше в короните на дърветата. Екатерина Велика продължаваше да мълчи. «Аз не бях там, когато си казал първата си дума», рече Макс след известно време. Не знаех какво да му отговоря. «Коя е била?» попита той, също без да откъсва поглед от носа на Екатерина Велика. «Кола», казах аз. «Мама ми каза, че първата ми дума е била кола». «Пропуснах», рече Макс. «Пропуснах твърде много». «Аз също съм пропуснал», изтръгна се от мен, но ще наваксаме, добавих и се почувствах страшно умен. Макс се обърна към мен. Гледаше ме и ми се прииска да се усмихна. Устата ми сама се разтегли в широка усмивка. «Знаеш ли какво?» каза той, «мисля, че Екатерина Велика е решила и днес да не проговаря». После се разхождахме около къщата. Изготвихме обяда. Няма да ви отекчавам с оригиналните рецепти на Макс, записвам си ги в дневника, но мога да кажа, че за обяд пак имахме тиква. И също мога да издам, че птичият гулаш беше наистина интересно кулинарно изживяване. Изядоха го в Птичата република. Вечерта пристигна мама. До оградата спря кола. Не беше нашата. Тоест не беше на татко, имам предвид стария татко, не новия. И мама седеше отзад. Известно време не се случи нищо. Мама беше в колата, а аз, Макс и Екатерина Велика, пред къщата. После мама се реши да излезе. Гледаше ме. Гледах я и аз. Тя бавно тръгна към мен. После се спря и вдигна леко ръце, сякаш искаше да изтичам в прегръдката й. Така не става? О, не. Внезапно бях обзет от гняв. Не беше само гняв. Обида? Може би. Нещо, което ми запушваше гърлото. Напълно ново чувство. Нещо между плач и гняв. Обърнах се и тръгнах право към дърветата, към Птичата република. Не исках да я виждам. Мама, не сега. Може би малко по-късно. Защо, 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 чудех се. Защо не ми каза нищо? Какво си си мислила за мен, когато си ме лъгала? Че съм стол, рафт за книги, шкаф въгъла.
насред птичата република седнах между корените на стар бук. Птиците бяха отихнали. Когато погледнах към клоните, те си седяха там и ме гледаха с разбиране. Заклевам се, че ще остана там до края. Сигурен съм. Никога повече няма да се върна от птичата република, ако мама не дойде при мен. Внезапно тя се оказа изправена пред мен. Не я погледнах. Нека да знае, че не ми е все едно. Нека да знае, че родителите правят много неща, които не са правилни. После усетих как се приближава и кляка до мен. Затворих очи. Погали ме по косата, което иначе винаги ме е дразнело, но сега изведнъж ми се стори страхотно. Буцата в гърлото ми бавно се стопи. Тя каза. Прости ми. Погледнах я. И я прегърнах. Прегръщах я много дълго. Когато се върнахме от птичата република, Макс и Екатерина все още търпеливо чакаха пред къщата. Таксиджията беше паркирал колата до старата слива. Макс направи на всички ни чай. Няма нужда да обяснявам, че това беше негова оригинална рецепта за чай. Мама отначало се намръщи, после каза. Много е хубав. Таксиджията каза, че би предпочел чаша вода. Мама и Макс си говореха учтиво. Като добри познати. Таксиджията пушеше. Екатерина стоеше пред него и го гледаше с интерес. Нали не хапе? Попита той. Само приятели, отвърна Макс. Засмяхме се. Таксиджията малко кисело. Двамата си още ще се разделим, каза внезапно мама. Съжалявам, че не ти казах по-рано. Трябваше. Но си мислех. Тя замълча. Извърна глава. Направи го, за да не се вижда, че плаче. Мислех, че постъпвам правилно, но отново сбърках, каза тихо. Стори ми се, че очаква, че ще кажа нещо. Наложи се да положа усилие. Мнозина биха предпочели да си замълчат. Значи татко няма да го има вече. Попитах. И в същия момент осъзнах, че съм казал безсмислица. Погледнах към Макс, погледнах към мама. И двамата бяха затруднени. Така ми се стори. Макар че при възрастните никога не се знае. Няма, поклати глава мама. Ще се разведем и той ще се ожени отново. Ще си има бебе. Катастрофа? Как могат възрастните всичко да объркват? И то всичко накуп. Няма ли да е по-добре проблемите им да се появяват равномерно през няколко години? От друга страна, аз не знам кое за кого е проблем. Може би за мама това, че вече не е с татко, да е разрешение на проблема. И може би за татко новото бебе е голямо щастие. А за мен? Объркан съм. Само ме объркват. Но ще оцелея. Трябва да свиквам. Мама често ми е казвала, свиквай, Гашпер, когато пораснеш, ще продължи така. Предполагам, че всички тези неща идват с порастването. Но мисля, че ще виждам пак. Татко? Попитах. Не виждам защо не, отвърна мама, след като е бил с теб през цялото време от началото. После тя погледна безпомощно Макс. Хайде, кажи ти. А как трябва да му викам? Попитах. Макс свира мене. Това определено ми е от него. И каза. Както си му викал досега. Татко. А как да викам на теб? Бях все пообъркан. Макс, отвърна той, сякаш предварително беше подготвил отговора. За теб мога да съм Макс. Най-накрая се запознахме. Сега аз свихра мене. Идеално. Да покажа нагледно приликата между мен и белокосия великан. На Йоже ще му викам татко, а на теб, татко Макс. Двамата с мама се усмихнаха и кимнаха. Най-накрая излезе нещо хубаво от тази работа. Имам двама татковци. Тина няма да повярва, когато й кажа по скайп. А вие? Попитах. Какво? Опули се майка. Мисля, че вие двамата. Ти и татко Макс. Сега ще сте заедно? Не, казаха те почти едновременно. Разбирам, кимнах. За любовта трябват двама. Челюстта на мама увисна. Макс се намуси и погледна някъде към птичата република. Госпожо, приближи се таксиджията, на когото му беше писнало от зяпането на Екатерина, трябва да се връщам в града, ако сте готови. Макс ни изпрати до колата. Аз държах в ръка торбичката намаление 70% с своите вещи, а татко Макс беше сложил в кутия различни видове тикви. Каза на мама. Ще видиш, Гашпер ме е отлично да ги приготвя. После се обърна към мен и посочи колелото. Можеш да го вземеш с себе си. Твое. Можем да го поберем в багажника. Не, поклатих глава аз. То трябва да си бъде тук. Аз ще идвам. Възможно най-скоро, каза Макс и ме прегърна.
а записалката, тя ми е от моя баща. От твоя дядо. Двамата с мама седнахме на задната седалка. Таксиджията подкара назад и събори портата. Вдигна ръце и примигна извинително. Макс и Екатерина Велика стояха пред Виолетовата къща и се усмихваха. Да не забравя. Понякога в живота се случва повече, отколкото във всички филми заедно. Поне на мен ми се случи. Още преди да е започнало лятото, се здобих с още един татко. Единият малко го изгубих, другия го спечелих отново. Двамата с мама заживяхме сами. Тя си намери работа. Започна да рисува отново. Почти хепи-енд, като на филм, бихте казали. Нека да ви успокоя, работата е временна, като сервитьорка. А в съботите чисти две заведения. Но мисля, че ще се справи. Вече не гледа през кухненския прозорец сивото небе и пакта на Ника, докато прави палачинки. Аз вече не говоря толкова много по скайп. Казах на Тина, ще дойдеш ли с мен на кино? И тя дойде. С Марко отново сме приятели. Имам си едно на ум, но си дружим и ни е добре заедно. Ходя при татко Макс всяка седмица. Чакаме Екатерина Велика да проговори, берем чай и билки, понякога го съветвам за някой цвят. Много цени моето мнение. Ако видите в центъра на града, край гарата или някоя нова детска градина отровно зелено с розови и сини ивици и цветя навсякъде по фасадата. Това е моя идея. Някои неща, които трябва да си запиша, за да не ги забравя. В живота трябва. Да се мият съдовете понякога. Да се взема почивка винаги. Да се гледа и вижда както винаги. Да се знае, че момичетата могат да бъдат вдъхновение за героизъм. Ако обичаш някого, трябва да му го кажеш. Да имаш предвид, че само един не е достатъчен за любовта. Да не вземаш никога повече, отколкото ти трябва. Ако имаш прекалено много, за някого ще остане прекалено малко. Да знаеш, че нещата са преди всичко добри и красиви и едва след това всичко останало. Да гледаш бялото, за да виждаш после по-добре цветовете. Да осъзнаеш, че светът е по-интересен от филм. Да се надяваш, че Екатерина Велика някога ще проговори, и вероятно други неща. Ще допълвам списъка. Това не е краят. Навърших 12. Сега влизам в категорията 12+. Празнувахме го Макс. Тина и Марко бяха смаяни от Виолетовата къща, от Екатерина Велика и, разбира се, от новия ми татко. Мама беше щастлива, когато Макс похвали рисунките й. Още нещо, което трябва да добавя към списъка с неща, които не бива да забравям. Ако искаш да рисуваш, не ставай счетоводител. Или нещо подобно. После ще формулирам по-добре тази толкова важна мисъл. Накратко, не съм вече на 11. И никога вече няма да гледам този филм. Това ми е утехата. За автора на тази книга, Винко Мьодендорфер е известен словенски кино, театрален и радиорежисьор, сценарист, романист, поет, есеист. Роден е през 1958 година. Завършил е Академията за театър, радио, кино и телевизия. Литературната му кариера започва с поезия в средата на 70-те години. От тогава е написал 15 стихосбирки, 10 романа, над 80 сценария за киното и театъра, радиопиеси, есета, както и 18 книги с проза за деца. Интензивната творческа работа на писателя и високата му продуктивност са съчетани с голям талант и неизменно високо литературно ниво. Творбите му се отличават с проникновено познаване на човешката природа, той е сладкодумен и остроумен разказвач, винаги готов да изненада читателя с някой неочаквано драматичен или комичен обрат, и винаги способен да докосне най-тънките струни в сърцата на читателите. Заслужено обичан и ценен от публиката и критиката, Винко Мьодендорфер е носител на над 20 престижни литературни отличия. За романа като на филм той е награден с най-високата литературна награда на Словения, Синя птица 2013, както и с наградата Десетница 2014 за най-добра младежка книга, присъдена от Съюза на словенските писатели.